Надяваме се, че днес Ботев и Литекс ще сътворят истински футболен празник. Поне имаме достатъчно предпоставки, за да вярваме, че това наистина ще се случи. Предстои да наблюдаваме матч между два от най-атрактивните отбори в А група. Ботев на 4-то място, само на точка за третия ЦСК. Литекс на 5-то място, на 4 точки зад Ботев. Изключително вълнуващ матч ни очаква, сигурен съм в това, защото това са два от най-агресивните отбори. Отбора на Литекс, който е най-резултатният тим в А група, единственият преминал границата от 50 гола след изиграните 23 мача, повече от 2 гола средно на матч за отбора, воден от Христо Стоичков. Срещу него обаче е тима на Ботев, който разполага с много силен състав, пределно амбициран да участва в европейските клубни турнири през есента. И двата тима има за какво да играят. Залога е много голям след резултата във вчерашния матч между Левски и ЦСК. И Ботев и Литекс са се прицелили в третото място и ще се опитат да се класират за евротурнирите в началото на есента. Има някои проблеми в двата отбора в навечерието на този матч, но общо взето старши треньорите Станимир Стоилов и Христо Стоичков излизат с най-доброто, с което разполагат на този етап. За домакините от Ботев на вратата с номер 1 е Адам Стаховяк и пред него в защита с номер 15 Марлон Перейра, с номер 83 Сивард Спрокил и с номер 5 Бобан Гранчаров и с номер 14 Веселин Минев. В халфовата линия като опорни полузащитници с номер 16 Томаш Ширшак и 71 номер Борис Галчев. В предни позиции 7 Мариан Огнянов, 8 Тодор Неделев, 9 Луис Педро и с номер 19 капитанът на отбора Иван Цветков. Съдийска бригада от Варна ще ръководи този двубой. Главен съдия е Цветан Кръстев с помощници Диан Вълков от близката страна на нашите екрани и Пламен Хаджийски от далечната. В състава на Литекс доста проблеми, що се отнася до защитата. Няма ги трайно контузените Небойше Еленкович и Николай Бодуров. Симеон Славчев също не беше възстановен за този двубой и ще пропусне този толкова важен матч за оранжевите. Стартовата 11-торка на Христо Стоичков, на вратата е с номер 1 Илко Пирго, в защита Страхил Попов отдясно, в центъра на отбраната Илия Миланов с номер 18 и Васил Божиков с номер 4, в ляво Антон Недялков с номер 3, в средата на терена с 21 номер Александър Цветков, поне на хартия като единствен опорен полузащитник. С номер 7 в предни позиции Ванжер да Силва, 17 капитана на отбора Георги Миланов, 10 жуниор, 14 Армандо Ваюши, който ще действа на левия фланг. И централният нападател Исмеил Иса с номер 9 ще води атаката на Литекс. Много голям празник е днес в Ловеч. Традиционно това е най-големия празник на града и хиляди хора празнуват в Вароша, този толкова красив квартал в Ловеч. Но със сигурност Ботев ще се опита да зарадва своите привърженици на връх Цветница, защото наистина третото място е реалната цел пред отбора от Пловдив. Днес на терена виждаме петима от първите 7 сред голмайсторите. Това също е една много сериозна предпоставка за това да очакваме резултатен и интересен матч. Георги Миланов на второ място в класацията с 14 гола, 3 по-малко има капитана на Литекс от Базил де Карвалю, който е лидер. Третия в голмайсторската класация Иван Цветков с 12 гола, петият Исмаил Иса с 10 гола, 9 гола има Тодор Неделев, но забележете, осмицата на Ботев има 10 асистенции от началото на сезона и е номер 1 в А група по този показател, а Армандо Ваюши допълва седмицата с 9 отбелязани гола. Това беше единственият привърженик на Литекс тук на стадион Христо Ботев, който беше покрит със слава преди няколко секунди, попаднал в обективите на нашите камери. Матчът започна много топло време, близо 30 градуса е температурата на въздуха, но на сянка на игрището е още по-горещо. Със сигурност обаче това няма да попречи на състезателите и на двата отбора да ни зарадват с един атрактивен, бърз и резултатен матч. Ще ги различаваме отлично, защото и Ботев и Литекс играят със своите титулярни екипи. Ботев в жълто-черно, Литекс изцяло в оранжево. Тодор Неделев преминал отдясно с топката за Иван Цветков. Хубаво двойно подаване. Мариан Огнянов търси свободно пространство, за да стреля. Не успя да му намери. Антон Недялков изчисти. След неуспешния експеримент на стадиона в квартал Овча купел в София, когато Антон Недялков беше вкаран вътре в центъра на защита, Божиков изнесен като краен ляв защитник,
Христо Стоичков си е взел поука и ето, че Недялков започва като ляв бек, а Божиков и Илия Миланов ще играят в центъра на отбраната. Десния бек Страхил Попов, титуляр от началото на сезона, заема своето най-комфортно място на игрището. В средата на терена стана дума за това, че Александър Цветков изглежда като единствен опорен полузащитник. Доста агресивна тактика от страна на Христо Стоичков. Определено Стоичков е дошъл тук, за да спечели. Никаква друга идея не би могло да има в неговите виждания, тъй като Стоичков излиза с много офанзивен състав, с Ваюши, с Жуниор, с Ванжер и разбира се с Исмаил Иса. Хубаво включване по лявото крило на Луис Педро. Холандеца не намери обаче най-точното продължение в завършващата фаза на тази атака. Можем да кажем, че петима офанзивни футболисти е пуснал Христо Стоичков, защото към офанзивните футболисти със сигурност ще причислим и Георги Миланов, капитана на Литекс, покрива огромен периметър. Той ще помага на Александър Цветков в защита, ще помага на защитниците при поемането на топката, при организирането на играта и ще бъде свързващото звено между четворката в атака. Жуниор, Ванжер, Ваюши и Исмаил Иса и останалите футболисти на Литекс. Болан Гранчаров сега игра с глава, а Исмаил Иса сваля топката към Георги Миланов. Вляво от него е Ваюши. Жуниор търсеше свободно пространство, Миланов комбинира с Ванжер, той е на лявото крило. Срещу него Марлон Перейра не му позволи да центрира. Марлон Перейра, холандски футболист, доста бърз, успява добре да покрие зоната в дясната част на защитата на Ботев. Обикновено пред него играе друг холандец, Луис Педро, така че комуникацията помежду им наистина е отлична. В самото начало на матча обаче Тодор Неделев е преминал отдясно, така че той ще търси пространство навътре в терена, за да може да стреля с ляв крак. Ъглов удар за Литекс, за топката е Георги Миланов. Слабо изпълнение на корнера от страна на капитана на Литекс. Виждаме Веселин Минев. Безспорно един от най-добрите крайни защитници в българското първенство. Константна величина в отбора на Ботев. Винаги, когато Веселин Минев е на терена, левия фланг на Ботев е опасен, много бърз, много техничен състезател, който обаче успява да покрие добре функциите си в защита. Адам Стаховяк изпрати топката напред. Там Божиков не успя да се справи с Мариан Огнянов, а след това Цветков притеснява отбраната на Литекс. Илия Миланов успя да го блокира и да освободи пространство за Илко Пиргов. Иван Цветков, който играе на върха на атаката на Ботев, изпълнява ролята на така наречената фалшива деветка. Непрекъснато сменя позицията си, по този начин освобождава пространство за нахлуващите Мариан Огнянов и Тодор Неделев, които се включват в предни позиции. Сега Галчев. Знаем много добре каква е неговата работа. Той трябва да подсигурява играта в защита в средата на терена за отбора на Ботев. Прави го доста добре. Марлон Перейра. Галчев не успя да комбинира с Неделев. Васил Божиков. И той не изчисти топката добре. Иван Цветков и Илия Миланов един до друг в наказателното поле на Литекс. Миланов успя да затвори Цветков и да не му позволи да играе с топката. Илия Миланов днес играе своя матч номер 50 в А група. Иван Цветков с много повече опит със своите 33 години. Наистина той е ключовият играч на Ботев през тази година. Основен реализатор в състава на Станимир Стоилов. 12 гола и 3 асистенции. Истински подарък от Левски през миналото лято получи отбора на Ботев, тъй като трансферът на Иван Цветков беше оценен на около 15 000 евро. Така че шефовете на Ботев определено могат да бъдат доволни от това, което направиха в Софийския грант. Жуниор връща топката към Георги Миланов, той към Страхил Попов и Ванжер беше целта на това подаване на десния защитник. Неточно. Неделев, Антон Недялков, простете, отново Ванжер, Галчев успява да отнеме топката. Предпочете да опита с дълъг пас да изведе Иван Цветков. Подаването му беше разгадано от Васил Божиков, който сега контролира топката за отбора на Литекс. Хубав пас към Антон Недялков. Той започва на своя пробив по лявото крило, но Тодор Неделев се връща. Успя да подпомогне Марлон Перейра и да изчисти топката в странично хвърляне. Грешка в първи момент на Страхил Попов, който позволи на Луис Педро да напредне. Играта ще бъде спряна.
Отсъдено е нарушение на Илия Миланов, най-вероятно за опасна игра. Главният съдия Цветан Кръстев не е ръководил до този момент мачове нито на Ботев, нито на Литекс. Жуниор е с топката. Повече от 12 000 зрители са заели своите места на стадион Христо Ботев в Пловдив. Очаквам стадиона да се напълни, защото извън него имаше все още много хора в минутите преди началото на срещата. По традиция, отбора на Ботев може да се радва на много сериозна подкрепа от своите привърженици. Перейра. Тодор Неделев. Дълго подаване към Мариан Огнянов. Много прецизен пас. Мариан Огнянов. Илко Пиргов излиза и играе с глава. Цветков. Галчев. Бобан Гранчаров сега успокоява играта на Ботев. Централният защитник на домакините комбинира с Мариан Огнянов. Топката е върната към Сиварц Прокил. Бранител, който идва от холандските Антили. Подаване на скорост в наказателното поле. Хубаво след това Луис Педро успя да потърси свой съотборник около вратата на Литекс, но там нямаше никой, който да се възползва от чудесното му подаване. Иршак пресече това подаване и комбинира с Мариан Огнянов. Той надясно към Неделев. Галчев. Спрокил. Към Веселин Минев. Литекс е прибран в своята половина. Опитва се да затвори пространствата. Луис Педро отново играе 1-1 с Страхил Попов. От началото на матча Луис Педро се очертава като най-опасният състезател в състава на Ботев. Много добре започна матча за него на лявото крило. Създава доста неприятности за Страхил Попов. Попов. Жуниор. Миланов към Страхил Попов. Късо подаване с Жуниор. Бобан Гранчаров чисти. Обикновено Жуниор започва матча като резерва в състава на Литекс. На неговата позиция най-често можем да видим Георги Миланов, но при контузията на Симеон Славчев, на Небойша Еленкович се отваря дупка в средата на терена за Литекс и Георги Миланов трябва да я попълни. Неговите универсални качества помагат на Христо Стоичков да го използва на различни позиции. Добра комбинация между Иван Цветков и Мариан Огнянов. Огнянов с пас по широчина към Неделев. Той успя да играе с глава и опита да върне топката в наказателното поле към Цветков. Сега Ваюши може да започне атака на скорост за оранжевите. Ваюши. Беше извършено нарушение срещу него от Томаш Иршак. Чешкият дефанзивен полузащитник. Илия Миланов. Топката стига до Божиков. Иса. Добре успя да тръгне към наказателното поле. След това Георги Миланов. Центриране в наказателното поле. Нямаше никой, на който да играе с топката. Галчев. И Страхил Попов отново беше надигран, при това чисто от Луис Педро. След това успя да се върне, за да бъде елиминиран за втори път от холандеца. Огнянов за Цветков.
Неделев не успя да овладее добре топката. Връща към Марлон Перейра. Той към Галчев. Включване на Веселин Минев отляво. Много прецизно подаване на Борис Галчев. Няма нарушение. Чиста игра на Жуниор. Ротация в офанзивната част на Литекс. Жуниор мина от дясно. Ваюши в момента играе зад гърба на Исмаил Иса. Топката е насочена именно към деветката на Литекс. Той обаче не успя да я поведе добре в наказателното поле, а след това извършва и нарушение срещу Борис Галчев. Виждаме колко широк е периметъра, на който действа Борис Галчев, 29 годишният дефанзивен полузащитник. Беше закупен от Ботев през зимния трансферен прозорец, след като преди това игра за кратко в Румъния. Само 4 мача с екипа на Динамо Букурещ. Цветков. Луис Педро търси свободно пространство на лявото крило. Този път Иван Цветков не успя да го изведе. Минев за Галчев. Борис Галчев можем да кажем, че се завръща в състава на Ботев, тъй като изтърпя наказание за натрупани картони. За 7 мача той е заработил 5 картона. Това беше причината да пропусне гостуването на Локомотив София в предишния кръг. Гостуване спечелено от Ботев с 2-1. Поредна хубава атака и комбинация между Иван Цветков и Мариан Огнянов, която завърши с изчистване на топката. Ъглов удар в полза на домакините. Неделев ще изпълнява корнера. Персонална защита от Литекс. Спрокел успя да играе с топката, но не и така, че да създаде каквато и да е опасност за Илко Пиргов. Обикновено Тодор Неделев изпълнява ъгловите удари, а Борис Галчев свободните удари след нарушения. За отбора на Ботев Пловдив Иван Цветков, Спрокил и Бобан Гранчаров пък са тримата футболисти, които умеят да играят добре с глава и именно върху тях ще бъде акцентирано вниманието на защитниците на Литекс при статичните ситуации. Галчев. Неделев. Ето как веднага пресича към центъра. Възползва се от факта, че играе с ляв крак, може да набере скорост. А това, което прави Луис Педро, просто пропастява цялата акция на Ботев Пловдив. Луис Педро, видяхме го преди секунди в близък план на нашите екрани. Той е роден в Ангола, но притежава холандски паспорт. Юноша на Фейенорд. Бивш юношески национал на Холандия. Сега на 22 години. Наистина това може би ще бъде една от перлите в българското първенство. Беше привлечен през зимния трансферен прозорец от холандския Хераклес, а през миналата година игра много постоянно, почти във всички матчове на своя отбор в холандската Ередивизия. Всичко това говори за качествата, които притежава. Виждаме, че в самото начало на този двубой той започва лека по лека да ги разкрива. Сега пас дълбочина към Исмаил Иса. Деветката на Литекс стига до топката. Ваюши, абсолютно свободен. Намира Жуниор. Отлична възможност за Литекс. Жуниор се засуети и топката беше изчистена от Галчев. Какъв пропуск на Литекс. Може само да съжалява Жуниор за това, че не стреля веднага към вратата на Ботев. Лоша комуникация между Стаховяк и колегите му в защита. Вратаря на Ботев остана под рамката. Не се опита да пресече дългото подаване към Исмаил Иса и това беше една от грешките, които допусна Ботев в отбрана. Една от грешките, тъй като самия Иса бе получил доста свободно пространство. Корнер за отбора от Ловеч. За топката е Армандо Ваюши. Жуниор, Божиков, Илия Миланов и Исмаил Иса са пред вратата на Ботев. Илия Миланов. Мариан Огнянов успя да го изпревари. И сега възможност за бърза атака на домакините. Тодор Неделев, Александър Цветков се опитва да спре неговия пробив. Страхотен пас на Неделев, но Илко Пиргов този път внимаваше.
Страхил Попов отново беше оставил Луис Педро, но Илко Пиргов очакваше това подаване на Неделев, излезе и го пресече. Попов. Минев този път пресича подаването към Жуниор. Изолиран остава за сега Ванжер в лявата част от атаката на Литекс. Малко топки достигат до бразилеца. Може би в по-късен етап от матча в неговата зона ще влезе Армандо Ваюши и това ще донесе повече успех за гостите. Свободен удар за Ботев и разбира се, Борис Галчев застава за топката. Сивард Спрокел, Бобан Гранчаров и Иван Цветков. Стана дума, че това са тримата футболисти на Ботев, които трябва да следим под лупа в тези ситуации. Галчев. Слабо изпълнение. Попов успя добре да поеме топката. В дясно от него е Георги Миланов. Именно сега капитана на Литекс играе с топката. Подаване към Ваюши. Иса иска в наказателното поле. Топката отново беше насочена към Миланов. Ваюши бе в засади. Това е причината Миланов да не му подаде в първи момент. След това го направи, но отбора на Ботев се беше прегрупирал и затвори албанския национал. Дълго подаване към Иван Цветков. Отлично спиране на нападателя на Ботев. Васил Божиков обаче виждаме колко агресивно, колко далеч от зоната си излезнал централният защитник на Литекс. Отлична работа на Божиков. Много добре персонално поел Иван Цветков. Не му позволи да се обърне с лице към вратата на Литекс. Галчев. Марлон Перейра много добре пресича към центъра, но беше затворен от трима футболисти на Литекс: Ванжер, Ваюши и Александър Цветков. След това беше фаулиран бразилеца Ванжер. И това беше края на бързата атака на Литекс. Ванжер на 26 години и Жуниор на 21. Двамата закупени през зимата. Ванжер от Боа Шпорте за 40 000 евро, а Жуниор от отбора на Оризонте. Традиция е Литекс да разполага с добри и бързи бразилски крила. Много добре си спомняме и Уелингтон Брито да Силва Том, и Дока Мадурейра, които донесоха милиони на клуба от Ловеч, след като бяха продадени. Антон Недялков успя да намери коридор, през който да потърси свой съотборник в наказателното поле, но Исмаил Иса този път закъсня с включването си. Тежко време за футбол, но залогът в този матч е много сериозен. За топката е Георги Миланов. Този път далеч по-добро центриране от това, което направи преди 10 минути, но ударът на Страхил Попов, на Илия Миланов, бе неточен. Луис Педро към Мариан Огнянов. Цветков успя да докосне топката, но не и да я отнеме. Минев. Антон Недялков. А сега Иван Цветков успокоява играта за Ботев. Това е футболиста, който наистина може да задържи топката, след което да изведе свой съотборник на добра позиция. Опита се да го направи и сега. Включване на Тодор Неделев в наказателното поле, но пасът към него не беше съвсем прецизен. Около 3,5 милиона евро спечели Литекс през последните 2 години от продажбата на Том и Дока.
Дока беше продаден през 2011 година за 2 милиона, а Том през 2012 за 1,5 милиона евро. На Истанбулски и двамата отидоха да играят в първодивизионния истанбулски тим Истанбул ББ, който в момента, между другото, се намира в зоната на изпадащите в Суперлигата, но все още има своите реални шансове да остане в най-висшия ешелон на турското първенство, а и Том и Дока играят редовно в своя нов клуб. Антон Недялков за Илия Миланов. Преди 2 седмици, когато Литекс записа първата от двете последователни загуби в шампионата, загуби от Славия с 1-2 като гост и от Левски у дома със същия резултат, в мача срещу Славия една от причините да бъде опитано разместване в защитите на Литекс беше факта, че Илия Миланов и Васил Божиков не притежават необходимата скорост. Христо Стоичков искаше да опитам с включването на Антон Недялков, така че поне един от двамата централни бранители да е бърз, да може да следва крилата или бързите нападатели на противникови отбор. Този експеримент обаче се оказа доста неуспешен и общо взето загубата с 1-2 беше най-малкото, което Литекс можеше да инкасира в конкретния двубой. Сега нещата стоят по друг начин. Атака на Ботев чрез Тодор Неделев. Той центрира топката в наказателното поле. Закъснява Луис Педро. Беше изпреварен и не успя да засече доброто подаване от фланга. Хубаво включване на Неделев. Успя да елиминира 1-1 защитник на Литекс. Да намери добър вариант. Но Луис Педро беше закъснял с включването си пред вратата. Виждаме още един път на повторение. Тодор Неделев в случая просто подмина Антон Недялков. Литекс обаче успя да се предпази от гол. Антон Недялков връща към Илко Пиргов. Не беше добро подаването на вратаря на Литекс. Големият отсъстващ в състава на домакините е Вандер Виера. Нападателят продължава да се лекува и не е на разположение на Станимир Стоилов в днешния двубой. Именно Вандер Виера отбеляза гола, с който Ботев спечели в Ловеч в матча за шампионат между тези два тима през есента. Като цяло отбора на Ботев е най-добре представящия се тим в А група от началото на пролетния полусезон. От изиграните 8 матча, 6 победи, 1 равен и 1 загуба. Само едно поражение от Берое с 1-2 за отбора на Ботев. Събраните 19 точки са точно толкова, колкото има и отбора на Лудогорец през пролета, но в актива на Лудогорец включвам и вчерашната победа над Ботев Враца. Днес Ботев може да подобри своя актив. Гранчаров. Отлично подаване към Луис Педро. Минев получава на крилото. Педро веднага го дублира в тази зона. Това дава свобода на Минев да избира как да продължи атаката и той предпочита да комбинира с Мариан Огнянов. Сега вече Педро получава, но има засада. Засада на Луис Педро. Засада маркирана от Диан Вълков, който виждаме сега на нашите екрани. Много добре смени посоката Мариан Огнянов, но може би закъсня с секунда с подаването си към Луис Педро.
Спрокил, след това Иршак, Бобан Гранчаров. Бобан Гранчаров на 30 години, централният защитник на Ботев, идва от Македония. 193 см е висок той и това е една от основните причини да бележи голове с глава. Именно той отбеляза един от двата гола в първия матч от пролетния полусезон тук на стадион Христо Ботев срещу Левски. Галчев за Иршак. Той опита да намери Цветков. Божиков отново залепен за Иван Цветков. Пресича този пас и виждаме спечели повече от 50 метра, след което стреля към вратата на Ботев. Спасяване на Адам Стаховяк. Полският страж на домакините успя да лови топката, въпреки че имаше рикошет след удара на Божиков. И тук добра преценка на централния защитник на Литекс, който след като изнесе цялата тежест в предишната атака на Ловченли, се върна и успя да застане отново близо до Иван Цветков. Повече от 50 метра успя да премине на висока скорост с дрибъл на Васил Божиков, за да не се удар към вратата на Ботев. Това говори за лоша подредба на халфовата линия на домакините, която остави доста свободни пространства за централния защитник. Много ясно си личат двата различни стила на Ботев и Литекс. Приятен футбол за окото. Ботев се опитва да контролира играта с много подавания, да държи топката в продължителни периоди от време, докато Литекс играе на много висока скорост. В момента, в който топката се озове в футболист на гостите, скоростта се увеличава. По-малко подавания, но много тичане. Това е тактиката, която използва Христо Стоичков, откакто пое отбора на Литекс. Неделев изпусна първия момент, в който можеше да стреля, след това го прави. Спасяване на Пиргов. Хубаво включване на Тодор Неделев. През зимата, след страхотното представяне през есенния полусезон, тази зима договорът му беше удължен до 2015 година. Тодор Неделев, истински любимец тук на публиката на стадион Христо Ботев, поради проста причина, че е юноша на клуба. Сега на 20 години той е един от най-добрите футболисти в А група. Ето го Бобан Гранчаров. В визитката му личат отбори като Металург Донец, кипърския Апоел, белгийските Гент и Лиерс. Има 30 матча за националния отбор на Македония. Отново добра покупка. Пасна идеално в защитата на Ботев. Тук тъчете за домакините. Не по всичко личи, че отбора на Литек ще изпълнява тъч. Иса. Спрокил успя да отмене топката, а след това нападателя на Литекс извърши нарушение срещу Мариан Огнянов. Десет гол и 3 асистенции на сметката на Иса от началото на сезона. Много добър нападател, който успява много добре да взаимодейства с Георги Миланов, когато двамата играят близо един до друг.
Иса освобождава пространство за Георги Миланов, който пък може да се похвали с 14 гола от началото на сезона. Мариан Огнянов успя да отнеме топката, да прехвърли Божиков, но след това се увлече. Луис Педро смени посоката, нахлува в наказателното поле Луис Педро. Антон Недялков чисти. След това нарушение срещу Жуниор. Свободна е зоната на Веселин Минев. Именно в нея действа в момента Жуниор. Иса е на върха на атаката. Ванжер е зад гърба му. Двойно подаване между Жуниор и Иса. Сега Ваюши има възможност да стреля. Удар на Ваюши. Хубава атака на Литекс. Ето в това нападение си пролича тактическата грамотност на гостите. Моментално усетиха къде е слабото място в защитата на Ботев. Нямаше го Веселин Минев на неговата позиция и оттам проведоха тази бърза атака. Сивард Спрокел. Арлон Перейра към Тодор Неделев. Ваюши на скорост пресича през центъра. Пред него е Жуниор. Получава топката бразилеца. Сега вече пред него е Иса. Жуниор се забави. Върна се на чешкия полузащитник Томаш Иршак. Успя да отнеме топката. И сега дава възможност на Тодор Неделев да атакува. Много бързо минаха тези повече от 30 минути. 0-0 е резултата между Ботев, Пловдив и Литекс, но матчът си струва. Неделев към Огнянов. Той за Цветков. Отново топка за Огнянов. Закъсня Илия Миланов. Няма дуспа. Чиста игра на централния защитник. Категоричен беше главният съдия Цветан Кръстев. Галчев за Неделев. Той опитва удар от дистанция. Пиргов е на мястото си. Виждаме последния фрагмент от предишната атака. Струва ми се и на мен, че чисто игра с топката Илия Миланов. Много добра атака обаче на Ботев. Да видим и от тук. Бих подкрепил главния съдия Цветан Кръстев за решението му. Видяхме обаче как Ботев изведнъж форсира своята атака, когато топката започна да се разиграва с едно докосване между Неделев, Мариан Огнянов и Иван Цветков. Това положение би трябвало да запали червената лампичка за Литекс. Много статично положение за Ботев. Свободен удар, а за топката е Борис Галчев. Минев беше изпуснат, но има и засада. Борис Галчев се забави малко. Видя се отлично включването на Веселин Минев зад гърба на Антон Недялков. Левия бек на Ботев изпусна, левия бек на Литекс изпусна левия бек на Ботев, но това повторение ми се струва, че Божиков покри засадата. Да, Иван Цветков беше зад защитата, но той нямаше нищо общо с тази ситуация, а Божиков бе останал малко неориентиран, не беше на една линия със своите колеги от защитата на Литекс и мисля, че той покри Веселин Минев при това включване. По-малко от 10 минути до края на редовното време на първото полувреме. Страхотен матч между Ботев и Литекс. Добро темпо, положение и пред двете врати. Няма ги обаче головете. Над тях чакаме с нетърпение. Виждаме още един път ситуацията преди минута, когато Илия Миланов спря Мариан Огнянов в наказателното поле. И отново и след това повторение ще изкажем мнението си, че точно решение на главния съдия Цветан Кръстев за това, че нямаше дуспа в тази ситуация. Разбира се, това е мое мнение, без да ангажирам абсолютно никой с него. Литекс атакува. Доста посредствено обаче.
Неточно подаване на Божиков към Ванжер. Продължава Ванжер да не се чувства комфортно, да остава изолиран на лявото крило. Доста добре и успешно срещу него играе Марлон Перейра, холандският десен бек на Ботев, който седи много близо, дори когато топката е далеч от Ванжер, той е близо до крилото на Литекс, не му оставя никакви пространства, никакво време. И именно в това се крие успеха на холандския бранител. Искат засада на Исмаил Иса, футболиста на Ботев. Такава не беше маркирана, а Литекс ще изпълнява тъч. Минев. Този път Страхил Попов беше близо до Луис Педро. Успя да стигне първи до топката. Галчев изгуби това единоборство. Страхотно включване на Страхил Попов. Сега намира Георги Миланов. Отново Попов тук вече може да центрира и го прави. Грънчаров скача високо и играе с глава. Ванжер между двама футболисти на Ботев. Марлон Перейра отнема топката. Никаква изненада. Сиварц Прокил връща топката към Адам Стаховяк. Този път отбора на Ботев пресира, но беше преодолян в противниковата половина и сега има свободни пространства в собственото им поле. Попов получи топката от Георги Миланов. Ваюши. Иса с едно докосване към Миланов. Той подава в коридор на Ванжер, който е в засада. Засада на седмицата на Литекс. Галчев. Успя да преодолее Ваюши. След това много спорно подаване към Луис Педро. Когато играе заедно с Томаш Иршак до себе си, Борис Галчев получава малко повече свобода и се включва често в атака. Подпомага Иван Цветков и Мариан Огнянов и Тодор Неделев при изнасянето на топката. Остава единствено чеха Томаш Иршак като опорен полузащитник. Помним Галчев от двата сезона, в които игра доста добре с екипа на ЦСКА. След това беше използван като трансферна монета в бартерна сделка с Динамо Букурещ, за да бъде върнат на армията Мишел Платини. Стана дума за това, че Галчев така и не успя да се адаптира към румънския футбол и беше закупен през зимния трансферен прозорец от Ботев Пловдив. Грънчаров към Минев. Директно подаване към Мариан Огнянов. Александър Цветков персонално продължава със седмицата на Ботев. И беше преодолян. Огнянов. Лошо подаване за Цветков. Цветков имаше идеята просто да спре топката за Тодор Неделев, който също се беше включил в наказателното поле. Иса успя да вземе топката пред погледа на Спрокил. След това бранителят чисти в тъч. Да, в края на полувремето вече знаем персоналните дуели. Освен Божиков Цветков, който наблюдаваме с удоволствие от началото на матча, се очертава много сериозен такъв и между Александър Цветков и Мариан Огнянов. Получил е и персонални задачи на полузащитника на Литекс. Охранява зоната, в която играе Мариан Огнянов. Опитва се да бъде близо до него във всеки един момент.
От своя страна пък Галчев трябва да пази Армандо Ваюши, който играе на позицията атакуващ полузащитник в момента. По-скоро като втори нападател близо до Исмаил Иса. Георги Миланов за Ванжер. Много Ванжер опита да играе сам. Беше неутрализиран, но след това подаването на Огнянов към Цветков бе неточно. Александър Цветков. Ваюши. Този път нарушение на Мариан Огнянов. Ще видим и картон. Първият жълт картон в матча. Наистина това беше голова атака на Литекс. Ваюши се бе освободил, имаше свободно пространство до него, а ситуацията се развиваше на около 15 метра пред наказателното поле на Ботев. Добър стандарт за Цветан Кръстев, главния съдия на матча. В 43-та минута на срещата. Свободен удар за Литекс. За топката е Георги Миланов. В наказателното поле на Ботев са Илия Миланов, Васил Божиков, Жуниор Ванжер и Армандо Ваюши. Ръстово превъзходство за домакините в конкретния момент, от което се възползва Бобан Гранчаров. Македонец отново успя да вземе високата топка. Страхил Попов. Този път виждаме Ботев прибран, компактно разположен в своята половина. Неделев и Луис Педро размениха позициите си на крилата. В момента Тодор Неделев играе в ляво, Педро в дясно. Лошо подаване на Бобан Гранчаров към Веселин Минев. Тъч за Литекс. Марлон Перейра игра с топката. И сам много добре се обърна и успя да намери Георги Миланов, който беше фаулиран извън наказателното поле, но на позиция, която би била удобна за футболист, който стреля с десен крак. Такъв е Исмаил Иса. Това може да направи и Ваюши. Ще видим. Виждаме нарушението, което беше извършено срещу Георги Миланов. Свободен удар за гостите. Отбора на Ботев играем зонова защита, когато трябва да се охранява при статични ситуации, при свободни удари, и лична, когато защитата се построява при ъглов удар. Сега зона за Ботев, но от тази позиция Ваюши може да предпочете и директен удар към вратата. Да видим. Трима души в стената. Ваюши. Центриране на Ваюши. Удар с глава и топката профучава покрай вратата на Ботев. Жуниор беше футболиста, който успя да докосне топката, да я продължи към далечната града, към далечния ъгъл на вратата на Адам Стаховяк. Късмет за полския страж. Нямаше никакво време за реакция. Играта отново е спряна. А това беше и последния съдийски сигнал на главния съдия Цветан Кръстев. Общо взето
спази точно 60-те секунди, които даде като добавено време на първата част. Едно много интересно първо полувреме, което мина на един дъх, но така и не видяхме гол в него, за съжаление. Хубав футбол, два много различни стила на игра ни предоставят отборите на Ботев и Литекс. Сериозно дерби се получава. Дербито за място в Лига Европа, място в тройката. Това е двубоя между Ботев, Пловдив и Литекс. Сигурен съм, че ни очаква много интересна втора част, в която двата отбора ще играят още по-разкрепостено.